Стигнахме и до последното видео. Надявам се всичко казано до тук да ви е било от полза и да ви е било забавно и приятно да гледате мен и някои от колегите, които се навиха да участват в подобен тип проект, в който да обясним това за кухните. Темата, която съм набелязала като последна, е предимства и недостатъци на трите начина, по които можем да си набавим кухня. Единият вариант е едноличен търговец, майстор, който си разкроява плоскостите някъде и ви монтира кухнята. Прави ви проекта той, чертаете си нещата заедно, обсъждате си, идва ви на оглед и еднолично си ви прави цялата поръчка. Втория вариант е малко интериорно студио, което да ви изпълни проекта. Повечето такива студия работят с подизпълнители и нямат лични цехове, защото поради ред причини това е по-удачно за самия бизнес като бизнес. И третия вариант е голяма фирма, верига, която си изработва и внася продуктите от някъде. Там предимно са модулни кухни, но в повечето вече вериги се предлагат и поръчкови. Модулите могат да се променят по ваши размери и така нататък. За частният сектор тип студио една колежка съм вербувала да ви поговори малко, а за останалите две аз ще ви обясня моите наблюдения и какво се предлага на пазара, какви са плюсовете, какви са минусите и какво може да очаквате да ви се случи от тук нататък. Това е последното видео. Започваме да обясняваме за майсторите. Първо искам да започна от там, че не искам да обидя никой с изказванията си в това видео. Просто всяко нещо си има и предимства и недостатъци. Аз излагам моето мнение, което мисля, че би било от полза на хора, които тепърва си избират дали ще работят с майстор, с студио или с голяма фирма. Просто да имате предвид плюсовите и минусите, за които се сетих за момента. Да ви ги споделя и да си ги знаете, за да си направите преценката малко по-нататък. Така, отново съм с списък, за да мога да си кажа всички неща, които съм се записала и съм се сетила. Започваме с плюсовете. Директният контакт с този човек, който ще ви изработва кухнята. Това е страхотно за хора, на които не им се обикаля, не им се занимава да гледат. Директно си контактувате с един човек и той ви обяснява всичко, взима си размери, разкроява си, прави си, без излишни разтакавания насам натам. Просто един човек ви изпълнява цялата работа, което е доста удобно от гледна точка на това, че не се занимавате с нищо вие. Следващото, което съм се записала, е, че не се обвързвате с договор, което е и плюс и минус в случая, понеже са двустранни нещата. Като плюс мога да ви кажа това, че в фирмите, дали ще бъдат малки или големи, обвързването с договор ви задължава да си вземете нещата и да си изпълните до край заданието. И вие, и те. Ако вие по някаква причина се откажете, трябва да заплатите неустойка или там каквото ви е по договор заданието. Това нещо го няма при майсторите, така че вие си решавате какво да правите, но ви казвам, че е двустранно, понеже няма ли договор, няма и гаранция за изпълнение, т.е. малко нещата са на кантар. Тук писала съм го плюс, поради простата причина, че вие не се задължавате по никакъв начин и все пак мисля, че това е окей, малко или много. Не се заплаща за проект, т.е. след като един човек ви изпълнява, може и проект да няма. Съответно, може само да си поговорите и да си нарисувате една рисунчица, по която човека да си изработи нещата. В повечето случаи така се случваше. Вече има хора, които са се научили да се чертаят и предлагат на клиентите си това нещо като услуга, но на доста голям етап нещата са на рисунка на листче, така че не заплащате за проекта. Това също е плюс, което липсва в студия и по-големи фирми, макар и на някои места да ви се връщат парите за проекта, все пак то си вие в стойността на цялостната услуга, така или иначе всичко е премислено преди да се изработи за вас това нещо. Подкрепяте занаятите. Това е много важно нещо, понеже има супер много талантливи хора, които
поради една или друга причина са работили някъде и са решили да си работят самостоятелно или са решили директно с това да се занимаят. Има много кадърни хора, които го правят и не е необходимо да са студия или големи фирми, за да си действат това, което могат. Което наистина се заслужава подкрепа, понеже да можеш си е много голямо нещо и да можеш да го направиш и да знаеш как да го направиш, това трябва да бъде оценено, според мен. Затова съм го писала като плюс, че е добре да се прави и съм определено за дребните търговци. Малко минуси да кажа и след това просто ще завърша с един плюс по темата. Като минус съм писала, че няма гаранционно обслужване. Това може би да речем, че може да се добави към подточка към няма договор. Вие не получавате никаква гаранция, че нещата ви ще продължат да съществуват във времето и ако нещо се прецака, че ще дойде някой да го поправи. Това са вече устни уговорки и дали някой ще дойде или не, няма как да се гарантира. Срокът е плаващ. Доста често се случва майстори да поемат повече от един обект и нещата закуцват доста здраво. В такива случаи срокът, който са ви дали или въобще не са ви дали, няма да бъде изпълнен почти винаги, ще бъде по-бавно и ако остане нещо дребно за довършване, просто не се намира време да се довърши почти никога, което от тази гледна точка нещата не звучат много добре и нямате отдел рекламации, което го има в големите фирми. Можете да си подадете директно към производител рекламацията и да ви я отвърнат по някакъв начин и да ви я отстранят. Това вече като говорим за големите фирми, ще ви го спомена като абсолютен плюс, че това е нещо, на което можете да разчитате, което при майстори го няма. За нещастие няма как да се гарантира и няма как да ви се отстрани рекламацията на 100% да сте сигурни, че ще стане. Може, пак казвам, може да стане, има много кадърни хора, но има хора, които просто не са сериозни и не си спазват обещанията. Това е. Докато вече при голяма фирма това нещо и да не иска някой да си спази обещанието, по каналния ред е необходимо да мине. И някой ще го накара да си го спази, така че няма мърдане. И така, ще приключа с един голям плюс, че дори да има някакъв проблем, не чакате никой друг, освен този човек, който ви прави кухнята и нещата се решават в движение. Това е много удобно, защото когато работите с фирма, си има определени срокове, в които те да ви върнат отговор, в който вие да го прочетете, пък вие да върнете, а пък да се нагласят нещата. Всичко трябва да бъде в писмена форма, за да си вържат гащите и вие и те. И това нещо, това забавяне на комуникацията го няма при работата с един човек. Просто нещата се решават в движение или с виждане, или с телефонен разговор и се взима решение и се действа по него. Това е супер. Затова завърших с него, защото това мисля, че е много позитивно и се заслужава да бъде за край на серията с майсторите. Това имам да кажа по темата. Мисля, че долу-горе съм се сетила за доста генерални плюсове и минуси, които ви изложих и това ще ви помогне при взимането на решението дали да работите с майстор, с студио или с голяма фирма. Сега по-нататък искам да ви представя една друга колежка, Рафаела, която да ви поговори малко за студията и за работата с интериорни фирми, малки или средни, не вериги. Говорим за един офис някъде позициониран, който се работи в град и окръга около града, евентуално. И така, да видим какво има да казва тя. Здравейте и от мен! Казвам се Рафаела и съм инженер като професионалист, но от няколко години се занимавам изцяло с интериорен дизайн. Професионалният ми опит е насочен в малки фирми и студия, които
съм работила и отблизо мога да кажа кои са плюсовете и минусите в такъв тип предприятие, ако може да се каже предприятие въобще. Защо не и защо е добре да правим проект или да поръчаме от такъв тип студио. На първо място, там винаги е малък екипа. Това си има положителните, има си и отрицателните страни. Като малък екип винаги ще обърнат голямо внимание за вас. Винаги посрещат по-малко клиенти, отколкото големите вериги, които бълват постоянно нови и нови мебели. Най-вече дизайнерите тук се съобразяват изцяло с вашите нужди и с вашето жилище. Вниманието е много по-голямо, защото имат по-малко обем от работа. По-малко клиенти и следователно повече време за даден проект с един клиент. Но от друга страна не става толкова бързо, колкото в големите вериги. Защо? Защото когато е малък екипа и на някой му се наложи да отсъства, по принцип се затруднява работата. Трябва да чакате същия човек или ако човека, който му се налага да отсъства, да предаде всичко на други колеги или да работи с вас индивидуално по някакъв начин, но понякога не се получава добре стиковката, затова е добре да работите с един човек. Другото, което мога да кажа като плюс е, че повечето такъв тип семейни фирми са избрали да работят и с контрагенти, които имат доста голям обем от как да кажа, материали, в смисъл такъв производство на мека мебел или завеси за вашето жилище, штори и въобще пълно обзавеждане. В къщите, които дизайнерските къщи, които аз съм работила, предлагат почти изцяло решение за вашия дом, като почнем от врати, паркет, ламинат, завеси, обзавеждане като корпусна мебел, мека мебел и въобще почти всичко. Повечето такива фирми разполагат и с монтажна група, която монтира съответните мебели, които вече сте избрали, обсъдили с проектанта, кое е възможно и къде и какво не е възможно. След което идва най-хубавата част, като сега ще започна малко с минусите. Като минус мога да кажа, че може би цените тук са по-високи, отколкото ако трябва да сравняваме с по-големи вериги или такива, които са за редовно производство. Защо се получава така? Защото тук се купуват специално за вас обема от нужните материали, които ви трябват. Т.е. плочи, панти, водачи и всичко останало, което е нужно за обзавеждането ви.
това повишава цената, отколкото примерно една голяма компания наведнъж да поръча директно от дистрибутор примерно 1000 бройки, защото те знаят, че тези 1000 бройки ще ги вложат в съответните мебели. Но тук всичко е индивидуално. Всеки клиент има право да реши с какво да бъде обзаведено неговото жилище като механизми, спрямо, разбира се, и разпределението, което има, да се заложи възможно най-подходящото. Тоест, следващия друг клиент едва ли ще бъде с същите неща и механизми, които са му нужни. Примерно запълване на глухи пространства и по-специфични механизми, които се използват в кухни или ъглови механизми, електрически механизми. Тук изцяло всичко е по преценка на клиента и до това как да оптимизираме жилището, което архитекта ни е дал, защото архитектурата напоследък, за съжаление, е квадратура. Така да си го кажем честно, и от тази страна съм била и честно да ви кажа, познавам страшно много архитекти. Всичките не са си избъднали мечтата. Защо? Защото просто жилищата, които строят, те са принудени да ги направят не чак толкова функционални, колкото да бъдат приети от инвеститора. Говорим за кооперациите, разбира се, ако сте в къща, архитекта ще изпълни всяко едно ваше желание. Така, отклоних се малко, да продължим с другият минус, който мога да изразя. Това е, както казахме, забавенето. Забавенето става по вина на проектантката, който ви е поел в офис или шоурум на съответната малка фирма. По вина на производството нещо е станало. По вина може да бъде и на самите дистрибутори. Както казах, всичко се поръчва индивидуално за вас. И примерно, ако имате ударена плоча или нещо е станало в производството, отново трябва да бъде поръчано за вас, доставено за вас. И по този начин става едно забавене, което е неприятно. Другият вариант на забавене е, примерно, ако се наложи на някой от производството да отсъства за по-дълго време, също може да бъде, някакъв фактор. Но това е като риск, който мога да кажа аз. Другото, което е двустранна връзка, хем плюс, хем минус, мога да кажа, това е рекламациите. Тук рекламации нямат като отделна позиция или отделни колеги, които се занимават с тази дейност, но малките студия предпочитат веднага да отстранят рекламациите, защото пред тях рекламата е от останалостта. Някой, ако е доволен, веднага препоръчва въпросната къща или студио на свои приятели и познати. По този начин малко или много сте застраховани. Да, вие отново имате договори, отново са двустранни, както за периоди, за цени, за механизми, за структура на вашите мебели, но няма отделна позиция реклами. Но студията тук предпочитат да ги отстраняват своевременно, за да може вие да ги препоръчате на ваши приятели или колеги и така те да си развиват своята дейност. Като друг, мога да кажа хем плюс, хем минус, е, че те работят без заготовки.
както казахме и по-горе, всичко е специално за вас, разкроя е специално за вас и тук също има риск, нали, да стане някакво забавене. Осигуряват повечето от фирмите доставка и монтаж, защото всичко е като едно голямо лего, което в повечето случаи производството участва и в монтажа, защото колегите знаят кое как са направили. Общо заето в такъв тип фирми всичко е като едно голямо семейство, никой не е отделно сам за себе си и винаги колегите имат връзка помежду си, които да се стикова целият процес и колелото да се завърти по най-добрия възможен начин. Дойде време да поговорим и за големите риби. Вериги, фирми, които предлагат цялостно обзавеждане, декорация, интериор и каквото си помислите, включително и модулни системи, кухни. Кухните или са вносни, или са наши производства, няма значение. Има тенденция напоследък все повече модулите да търпят промени и да може да се променят размери по желание на клиента, т.е. да ви пасне на пространството. Не както до сега модулните кухни, имате тук 5 модула, това разполагаме, това е край, ако ви пасват, ако не, няма как да стане вашата кухня при нас. Това вече е от живелица, не се случват по този начин нещата. Има си компетентни хора, които са проектанти, работят си там, знаят си продуктите, знаят какво да предложат, което е окей. Доскоро всички бяха продавач-консултанти само, на разменни начала по секторите, така че вече са обособени позиция проектант и продавач на кухни, което е страхотно, защото има човек, който да ви обясни адекватно нещата. Доколко е адекватно, вече е отделен въпроса, но все пак поне се обърни с лице към камерата. Както и да е. Започвам си по списъка, отново имам списък, плюсове и минуси. Първото нещо, което съм си написала като плюс е името, защото зад всяка успешна фирма името ѝ трябва да е супер подплатено, подкрепено и да се знае. Трябва да има добри отзиви, за да има клиенти. Все пак известността е немалко качество на тези вериги. Те не желаят да спечелят лош имидж по някакъв начин, искат да си пазят името, така че ще направят всичко възможно да сте удовлетворени от продукта, който получавате, доколкото е възможно. Минус, че съм си написала цялата бумащина и тегавостта на поръчките при тях, специално на кухни. Имате да прегледате 1000 неща, да се съгласите, да се разпишете, по имейл да се съгласите, да си подпишете проекта и още 100 неща. Това е във връзка с некоректни клиенти, между другото. Обаче в крайна сметка затруднява тези, които са коректни, така че съм го писала като минус. Сигурността, която получавате от голямата фирма е много по-голяма, защото те се работят по някакъв канален ред, има си определени правила към персонала, към изпълнението на поръчката, към доставчиците, така че няма какво толкова да се обърка. Обаче, пък съм писала минус, че има много персонал, което значи отивате си при проектанта, обаче в магазина работят 8 проектанта. Срещате не вашия човек, той ви казва елате след 3 дена, елате след 5 дена, общо взето цялото това разтакаване и контакта с много хора могат да доведат до грешки. И довеждат в повечето случаи. Тук съм писала като плюс шоурум. Тоест, имат монстри на всяка една от модулните си системи или кухните, които могат да се поръчват, имат материалите, имат монстри на всяко едно нещо, което се предлага. Няма такъв вариант да не съществува някаква монстра на нещо, което доста помага при избора, понеже можете да видите, да пипнете всяко материалче и да прецените дали ви удовлетворява цена-качество, което нали, е най-важното в случая при поръчка на една кухня.
Обслужването е сравнително бавно, т.е. сроковете, които се дават, понеже доставчиците на повечето вериги са чуждестранни, тези, които по-висок клас предлагат, имам предвид, по-ниския клас, български са си нещата, за да се постигне цена. По-високия клас неща идват по-бавно, говорим за 2 месеца, да речем, че трябва да се чакате продукта, но това е положението. Общо взето, всеки си прави сметка за себе си. Улеснява се избора, това ви казах, понеже има всичко налично да се пипне. Могат да ви предложат всякакви услуги. Т.е. да ви проектират, да ви направят, да ви доставят, да ви качат, да ви монтират. Край. И отдел рекламации, което е супер хубаво предимство. Както ви споменах в първото видео, което беше за майсторите, това нещо го няма. Имате си гаранционен отдел рекламации, което е супер хубаво. Отивате, подавате си, не ходите в магазина да се разправяте отново с проектанти, консултанти и тем подобни. Отивате си в отдел рекламации и си говорите с човек, който е компетентен по темата. Това малко се противопоставя на идеята ми, че е лошо, че има много персонал, защото пък си има човек за всичко, който си е специализиран по специално това нещо и това е окей пък за обслужването. Ограничен избор съм писала, понеже нямате реална мега много свобода на избора, не можете да правите каквото си пожелаете абсолютно, въпреки че вече можете да променяте размери и цветове, не може да се направи нещо, което наистина да е по ваш дизайн и да изглежда ей така, както баш вие го искате. Се ще се направи компромис с нещо, това вече по ваш дизайн си е или майстор, или студио. Големите вериги доста трудно изпълняват такива поръчки, които не са унифицирани спрямо това какво те предлагат. Така че това са. Общо взето големите риби са си големи. Писала съм като плюс, че предлагат промоции на продуктите си, понеже пазаруват на едро, така или иначе можете там да получите някаква добра цена, която в момента си е промоционална. Това ми е последното плюсче за тях. И приключвам с сравнението за трите типа на поръчване на кухни. Вие си правете сметката спрямо вашите желания, спрямо това какво вас ви устройва и какво искате да постигнете като ефект. Вече всеки си има неговите притеснения, всеки си мисли по различен начин относно поръчването. Едни ги притеснява цена, други срок, трети дизайн и така нататък. Всеки си шета на къла, както се казва по народен начин. Това беше за големите риби. Това е всичко, за което се сетих. Надявам се, че е било достатъчно за момента. Ако имате някакви въпроси, не се колебайте да ги пишете в коментари, ще отговоря на всичко, което мога. Стига да има въпроси, разбира се. Най-вероятно съм пропуснала доста неща, но просто не мога да събера всичките години работа в 5 видеа и всъщност не мога да се сетя точно за всичко. Имало е различни случаи. Така или иначе, ако някой конкретно го интересува нещо, може да пита. Мисля, че беше достатъчно изчерпателно и се надявам да ви е харесала цялата мини поредица. Ако е така, коментирайте, харесвайте. Ако не е така, пак коментирайте. В крайна сметка, всеки има право на лично мнение, което трябва да изразява, без да се притеснява от нищо. И така, не се биете котки, моля. Влизате в кадър, но не е нужно да правите номера. Това е. Аз вече не съм зад бюрото. Надявам се да се преориентирам в друга професия, по която в момента уча и е свързана с земеделието. И реших, че е крайно време да предам това-онова към хората и да съм малко по-наясно с кухните като цяло. Надявам се да ви е харесало. До нови срещи! Можете да гледате каналът, който си е за къща на село, понеже това е основното нещо, с което се занимавам за момента. Аз и моето семейство. Това беше просто, между другото, да предам малко знания и да се опитам да бъда полезна. Чао!